A som tým tým tvojim autonovo porodica na štore. Single player survival. Аз ще снимам. Само, че няма е. Епизодите няма са много дълги. Най-много по 10 минути ви давам. Ой, се, супер. Мутка. Ще съберам дърво. Ще си направим къщата и ваше бъде епизода. Да знаете, че участвам в още един канал. Gamer Boys, там ще качвам скоро клиповете и че. Скоро ще пускат FIFA 14 и се надявам да ми върви с доста фрейма. Да видим този. Кратил за един номерал ти ми, но да. Така. Направя моя начин. Така. Оп. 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 И вече сме. И вече сме окей. Към влезна е тук да посъберем малко кобостон. Епизодите, пак казвам, че са кратки, няма да са някакви хиперголеми, но ако говоря тихо, се извинявам, но си е вечера си пак. Не трябва да будим хора. Окей, събирам вашия кълстон и сълмите. Дори тук си мисля да бъде... О, има една колония. Как не съм ме забелязал? Супер. Fuck you. Кам. Ще вземем малко ан. Селенин магнит. Това ще го взема. И пет, оп. Някой път има някакви неща вътре. Пет. Ще го сложа на 70. Никога не съм играл с футбол. Ма яко. Ма фреймовете са максимум до 20. Трябва да съм така. Спирахме се, взехме
Печки това добре. Гипнем две печки и един час. Значи по-добре ще бъде така на стриме, защото... Към. Ами... Така... Така... Набавам... Идем да проверя дървца. Так, как излизат от там? А, много. А, не, той ще там. Ще да отрепа три овце. И... ще... Не знам, да приключвам ли с природа или да не приключвам. Не. И, айде, ще приключиш топ. Да, но изи трябва да игра. Така. Ще направим миничка тук. Не само ще започнем пък в другите епизоди, ще маем двое. Така. Връщаме се вкъщи да правим цели гол и ми трябва още една овца. Не знам. Нещо не става с гъл. Другите пък кръв. Така. Аз дори ще влизам на по-лесен ход. Ай, готов съм. Слагам честа. Махни се. И аз тебе ще мога да трейдна. Супер. Вземем всичките от тук книги, айде. Ооо, къде си е, къде си е, това е си книги. Йес! Трейднах. Три мерал за един букшилф, това е тъпо. Правим ли го... Тази къща е много малка. Тръгна с тебе вече не ми трябваш. Това съм моята къща ги. Така ще бъде и това ще бъде епизода. Ще един час. Тук слагам на всичките работи. Оп. Бронята. Чао.